Сложете си туалетите, скочете в каретите, оставете тези строги костюми, скучните думи и погледа вял. Елате на бал! Скъпи мои поданици, малки, големи и съвсем пораснали, вие, които не можете да заспите без приказка, вие, които си припомняте любимите приказки, четейки ги на своите мълчугани, заповядайте на бал! Той е за тези, които вярват в чудеса и за онези, на които им се иска отново да повярват, че грозното патенце ще се превърне в лебед, че спящата красавица ще се събуди и ще срещне своя принц, за всички, чието сърца са изпълнени с доброта, светлина и надежда. Елате на нашия приказен бал! Входът на двореца е отворен за всички! Карнавал, карнавал, весел карнавал, тук ни е събрал. Гости, драги, гости, мили, добре дошли и дано не запушите уши в този празничен ден, об нас подреден, за ваше удоволствие и наше забавление. Вижте кой е днес сред нас, зверове, магиосници коварни, принцове високопарни, дошли от приказки и книжки, разказващи за хитри мишки и глупави котараци с дълги мустаци. За приказни красавици и вещици с брадавици, за огнени дракони и немирни момчета, за приключения странни и сънища чудодейни. Стига приказки, вече време е за бала. Да започне карнавал, ще има принцове и принцеси. Хайде да вдигнем завеси! Да сте виждали наблизо някой вълк? Мама всеки ден ме предупреждава да се пази от вълка. Все казва, че вълците били стражни и щели да ме изядат. Всяка вечер слушам вълка това, вълка онова. Например, вчера мама ми разказа как червената шапчица не е послушала майка си. А вие чували ли сте за червената шапчица? Ето я и нея. Името си ли чух? Тръгнала съм да нося на баба питка с масълци, но все срещам и този, и онзи. И не знам кога ще стигна. Ти ли питаше за мен? Току-що разказах на децата какво ти се е случило веднъж като си срещнала вълка. О, вълка! Не съм срещал още никакъв вълк. Разправя, че бил много свирен. Мама каза да се пазя като го видя. Това е безсрамна лъжа. Аз съм най-кроткото и безобидно животно в цялата гора. Какви са тези майки, които плашат децата си с мен? Питайте когото искате в страната на приказките. Там се слагаш доброта и честност. Ако си промениш нрава и не си показваш зъбите, може да ти се доверя, но тръпки ме побиват, като се сетя колко невинни агънца си глътнали, колко кошари си нападнали. Бъркаш без братовчетни. Той с лош нрав и напада де когото свари. От една гора го изгониха, от друга отиде. Кожата си смени, но нрава не. А аз като те гледам... Никак не си страшен. Ако искаш, можеш да ми правиш компания по пътя. Да си помисля. Къде си тръгнала, млада госпожице? Отивам на гости на баба, защото е много болна. Тя живее чак на края на гората и ще ми бъде много скучно да вървя сама до там. С удоволствие ще те придружа по горските пътеки, защото тук бродят много зли чудовища. Хайде, не започвай и ти. До сега слушах мама да ми отпява, агънцето да ме предупреждава. Стига толкова. Такава чудесна гора, където се слагат толкова хубави песни, нищо лошо няма да ми се случи. Да, може и нищо лошо да ти се случи, ако се доволиш на опитен водач, като мен. Това е моята гора и познавам всички тук. Ще се пазя от дракона, от
ще ми е трудно. Не се опитвай да ме плашиш. Колко пъти съм ходила при баба и не съм срещала нито дракони, нито лъвове. А за какъв зъл вълшебник ми говориш? Те са от друга приказка. Аз познавам всички в страната на приказките, защото имам много бързовчери и ходя на гости в различни приказки. Имаме си гостенче. Това момиче не съм го срещал в страната на приказките. Момиченце, помощ! Спокойно, не се плаши. Този вълк е мой приятел. Нищо лошо няма да ти направи. Успокой се. Да не работиш в цирка. Сигурно се кресяват диви животни. Какво е това цирк? Не съм чувала да има такова нещо в нашата страна. А ти, Вълчо, чувал ли си? Мисля, че в съседния град имаше някаква приказка, цирка. Но не съм сигурен. Бъртовчените ми не обичат да живеят там и затова не съм ходила. Каква приказка в цирка? Там хората ходят да се забавлят, да акробати, да твори, люмлори, дресьори. Не съм чувала да се разказва приказка. Това е страната на приказките. Тук живеят всички приказки, заради които можеш да се сетиш. Разбира се, има и приказки, които се служат в цирка. А ти коя си? Аз съм Йони. Значи мога да се запозная с всички приказни герои. Тогава бих искала да срещна Пепелашка, Снежанка, Спящата красавица и Питър Пан. Почакай! Всички накуп не можеш да ги видиш. Те живеят в различни приказки. Червената шапчица вече се запозна. Тя сега трябва да се тръгва, защото баба я чака. Сега отиваме към духовата на Рапунцел. Стойте! Никой не влиза в мои владения неканен. Тази хула е моя. Махай се, Вълчо! Как посмя да влезеш в градината ми? Вещице, защо прогони Вълчо? Той ще да ме запознае с любимите ми приказни герои. Вълчо само щеше да ни пречи. Аз много харесвам такива малки крехки момиченца като теб. Вкусно! Защо говориш така? Да не се готвиш да ми ядеш? Не, бъркаш ме със сестра ми. Тя затваря малки момиченца и момченца, докато се огоят и после ги изяжда. Приказката е малко по-нататък. Сега чака Хензел и Гретел да паднат в капана ни. А ти защо не пускаш никого в владенията си? Бедната Рапунцел умира сама горе в кулата. Рапунцел никога не скучае. Тя има мен. А сега, щом толкова искаш да се запознаеш с нея, ще те кача горе и ще си има компания. Рапунцел, мила, украси стената със своите коси. Кого си ми довела, баба? Намерих в гората едно момиче от другия свят. Доведох я да ти прави компания. Ще стоите затворени тук, докато реша какво ще правя с нея. Здравей, Рапунцел, аз исках много да се запозная с теб. Аз съм Йони. Здравей, Йони! Не трябва да се оставиш вещицата да те вкара тук. Сега няма да можеш да излезнеш и ще останеш страната на приказките за винаги. Не се тревожи, аз мога да се спусна по твоите коси и да изпявам. Мисля, сега ли ще дойде принцът да спаси от ръцете на вещицата? Принцът вече идва няколко пъти, но още да сме решили как ще ме измъкне от тук. Рапунцел, мила, украси стената със своите коси. Трябва да побързаш да се измъкнеш, Йони. Ако вещицата ни види, ще стане страшно. Добре, тръгвам. Знам, че в края на вашата приказка всичко свършва добре. За това съм спокойна. Донесох ти куприна, както ме помоли. Скоро ще можеш да изплетеш стълба и когато стане готова, ти ще се спусти по нея и аз ще те взема със себе си. Трябва да внимаваш да не те види вещицата в стълбата. Скоро ще бъде готова. Знам, че след тях всичко ще бъде наред. Но аз как ще намеря пъти за дома, а не успях да срещна всички. Толкова е добре. Мейчо, знам, че имаш добро сърце и няма да ми откажеш. Утре баба
искам да й занеса подарък. Слушай, дай подаръците си и аз ще ги занеса. Ти ще се изгубиш по пътя. Аз ще говоря и с баба ти, и с дядо ти. Ще ги успокоя, че си добре и живееш по мен. И Мечо, колко си добър. Ето, вземи тази кутия, банички и ги занеси на баба и на дядо. И да помниш, не поглеждай и не отваряй кутията по пътя, не вади от баничките. А сега излез да ви, аз ще се покатеря на дъба и ще те гледам. Добре, няма да отварям нищо. Ами ако бъдня по пътя? За тебе съм прихвърля цялата бая с медни писти. А сега излез да видиш дали няма да вали. Речете ви тази кутия, уж 6 банички, а все едно носа цял чувал с камъни. Я да си подревна по тази брадичка. Вкусни питки, но пекла машинка. А баничките, уха, ще опитам само една. Ей, виждам, не дей хапва баничка, но стиги на баба, но стиги на дядо. Брей, какви очи има това момиче, всичко вижда, всичко чува, къде ли се е скрила? На високо съм, не можеш да ме видиш. Тръгвам, Машенка, тръгвам! Какво е това? Я, къщичка. Има кокоши крака, прозорче и се върти на едно място. Добър ден, бабо! Жива и здрава, девойко! Какво се води при мен? По хълмовете бродих, из блатата газих, роклята си измокрих, дойдох да се позгрея. Ох, чедо, седни попреди каделята вместо мен. Девойко, дай ми кашица и ще ти кажа нещо. Баба Яга отиде в банята да запали. Тя ще те измие, ще те изкъпе, ще те хвърли в печката и ще те изяде. Какво чакаш? Вземи братчето си и бягай, а вместо теб аз ще попреда каделята. Благодаря ти, мишките. Хайде, братчета, вървим. Стрелата ми майка отведе. Ох, не където трябва. Каква невеста ще търся в това жабонясало блато? Я по-добре да си вървя. Ква, не бързи да си ходиш, Иванушка. И това ако не е чудо. Глас чувам аз, глас топъл и нежен, а никъде никого не виждам. Ква, нагази блатото и ще ме видиш. Но коя си ти? Ако и ти си така прекрасна като гласът ти, от тебе ли е стрелата ми? Погледни надолу, върху листата на голямата бяла лилия съм. Ох, не, та ти си жаба, голяма и грозна блатна жаба. Дай ми стрелата. О, не, ожени се за мен, Иванушка. Шегуваш ли се? Как ще се оженя за жаба? Ще ми се смеят хората. О, да, аз грозна съм и блатото живея, но Иванушка за теб копнея. Сложи ме на рамото си ти и повече не се грижи. Вярвай, ще бъда аз добър и труден час. Щом съдбата те е отредила, теб жабки за невеста ще те взема. Къде отидаха всички? Ето, че пак останах сама. Внимавай! Заложил съм капан за яребици. О, тресно ме! Ти сигурно си котаракът в чизми. Да, освен това трябва да вие яребици и да ги занеса от царя. Добре, не се сърди. Аз само търсим някой към пъти. Как да стигна до любимите си приказни герои? Коя област са? Европейски, арабски или руски приказки? Нима в страната на приказките е разделена на области, тогава бих искала да намеря Шехерезада. Тя ще е моят водач в арабските приказки. Почакай да уредя живота на мой господар и ще ти
помогна да стигнеш до двореца на великия цар Шахрияр. Там живееше Шехерезада и го омайва с приказки да е 1001 нощ. Мога ли да ти помогна с нещо? Не, почакай, става нещо. Скрий се бързо, ще те повикам, когато стане безопасно. Къде отиде тази котка? Из вълшебното си огледало не мога да я открия. За какво те водя с мен, стар лъве? Мързеливец такъв! Потърси котката веднага. Господарю, това тук беше котаракът в чизми, а не нашата избягала персийска котка. Той не ми върши работа. Знаеш защо е важно да открием котката? Зная, ако не я открием, ще се оправят всички приказки, които така добре разбърка ваша мегиозно често. Не ми се подмазвай. Котката Шехерезада трябва да остане в тлен и омагиосана, докато цар Шехрияр не ми се поклони и не ме признае за свой повелител. Ела тук и тресо, казвай веднага къде е персийската котка. Братовчеде, почакай, не съм излизал от приказката си от тук по 300 години. Къде бих могъл да видя вашата персийска котка? Ако не искаш да те пъхна в делва за 1000 години, като духът от арабските приказки, по-добре ми кажи къде може да се скрие една котка. Котките обикновено се крият там, където има мишки, на някой табан или по-хамбар. Но щом казваш, че тази котка е по-особена, не знам къде би могла да се скрие. Господарю, не остава нищо друго, освен да попитаме дракона, всевиждащото око. Къде се е скрила нашата персийска котка? Не исках да будя дракона от столетния му сън, но май ще се наложи. Вълшебник от черния замък! Не усещам никаква беда. Защо ме будиш? Всевиждащо око! Искам да откриеш персийската котка, която превърнах в принцеса Шехерезада. Котката ли? Котката се скрила. Ей, там е твоето вълшебно съндъче. Затова не можеш да я откриеш. Мислеше, че можеш да избягаш. От моя дракон още никой не успял да се скрие. Мога да почакам, аз съм търпелива. Мога да издържа дълго време като твоя племенница. Но знай, че цар Шехрияр няма да изпълни твоето желание. Не държи толкова много на мен. Не се опитвай да ме измамиш. Нищо няма да се спречи на пътя ми. За какво желание става въпрос? Нашият господар иска да подчини на волята си цар Шехрияр. Затова отвлечи и омагиоса Шехерезада. Знаеш, че от тогава палачите и на жестока Шехрияр щях да сподели животът ми, ако не умех да разказвам такива увлекателни истории като тези. Той отне животът на 3000 девойки преди да се ожени за мен. От тогава всяка нощ му разказвам истории, но животът ми зависи само от неговото любопитство. Знае, че царя вече не може да живее без твоите приказки и ще иска да те намери на всяка цена. А не искаш ли да сключим сделка? Какво предлагаш? Може да ме върнеш в двореца на царя и да ме дадеш на някой от хълъмите. Той няма да разбере, че съм там, а ти ще научаваш всичко през моите очи, което ще случва там. Пак се опитваш да ме измамиш. Веднага ще отидеш пред царя и ще му кажеш какво се опитвам да му сторя. Усещам за сила наблизо, господарю. Трябва да се върнете в черния замък, ако искате да запазите принцеса Шехерезада в своя власт. Не, ако аз поискам да му попреча, няма да допусна старият вълшебник да стане по-силен от мен. Принцесо млада, сум известна си, жестокият владетел над хитри и хубостта ти, за да заблести, предишния си образ ти върни. Ще си платиш за това, зла вещице! Рано или късно ще си платиш! Благодаря ти за помощта, вещице. Не знае каква услуга ще ми поискаш, но от сърце ти благодаря за избавлението. Вече се страхувах, че цар Шехрияр ще отстъпи пред заплахите на вълшебника. Ще си запазя правото да поискам нещо от теб по-късно.
За сега ми стига, че натрих носа на онзи всезнайко вълшебника. Буквално, принцесо Шехерезада. Приказките, които разкажат, са едни от най-любимите. А ти коя си, девойко? Виждам, че ме познаваш, но аз не съм те виждала в страната на приказките. Прощавай, принцесо. Аз се казвам Йони и живея в другия свят. От другия свят ли? Не знаеш, че хората от другия свят могат да идат в страната на приказките. И аз не знаех нищо за вашата страна на приказки. Добрият Вълчо ми разказа за нея и щеше да ми запознае с всички приказни герои, но се разделихме. Знаеш ли как си попаднала тук? Не, снощи мама ми прочете приказка за лека нощ и съм заспала. Събуди ме Вълчо и страшно ме изплаши. Добре, че с него беше и червената шапка. Разбирам. Май се досещам кой се е направил шега с теб. Предлагам да подребнеш, защото ни чака много дълъг път до двореца на великия цар на Индия и Китай, Шахрияр. Питър Пан, къде си, немирико? Знаеш, че живея в небивалата земя, Шехерезада. Защо ме викаш? Това момиченце да ти е познато, виждам, че си направил малка шега с нейните сънища. Ако децата не сънуват и не вярват във вълшебства, значи не са имали детство. Прав си, разбира се, но сега трябва да върнеш Йони в нейния свят, за да продължи да вярва във вълшебства и да търси своите любими герои в книжките с приказки. Изкушавах се да я взема при нас в небивалата земя и да я запознаеш с изгубените момчета, но ще отложа това за някой